Спортен директор на БВ Валентин Гутев, непосредствено след срещата с Монтана. Господин Гутев, чухме от Петър Колев, че напуска реално отбора. Вашият коментар и каква е реално ситуацията? Ами много изненадващо решение в последните 5-6 минути, буквално преди да излезе на това интервю пред телевизията. Петър Колев направи изявление на футболистите, че благодари на ръководството. Обаче, в крайна сметка, това са нормални такива спонтанни реакции. Смятам, че така или иначе ще имаме време до тренировката, която ще бъде във вторник. Да разговаряме наново с него. Неща, които явно доста са му повлияли относно дългото време, когато е бил в щаба на Димитър Димитров, но той много добре знае, че има абсолютен кредит на доверие от наша страна като ръководство, така че смятам, че нормални реакции за момента, но Петър Колев първо има договор с бюро и няма как на този етап да бъде така, да взима решение моментни под влияние и въздействие на, може би, наистина на дългото време, когато е бил помощник на Димитър Димитров. Може би да коментирате все пак и ситуациите от последните дни, смяната на тренерското ръководство пред сайта и пред феновете на Берое? Ами, да, след като в среда след загубата от Царско село решихме да сменим тренерското ръководство, се събрахме и взехме решение това, което се случва в момента, да бъдат треньори от минали през Берое. Всички футболни легенди всички в момента треньори са достатъчно изиграни матчове и всички фенове на Берое знаят, че те до последно ще защитават нашия клуб. Имаше достатъчно предложения от почти от всички треньори, които бяха на, така да се каже, в момента свободни за тези 24 часа, но ние решихме наистина да бъдат тези хора, млади, с желание за работа и така нататък. Тъй, че смятам, че това е спонтанно решение на Петър Колев в момента. Аз се опитах преди да излезе на телевизията да го разобедя, но той каза, че на момента е взел категорично решение, явно достатъчно го е тормозил всичко това, което се е случило. И накрая може би да кажете перспективите пред Берое, ще играе в топ 6 и плановете за следващия сезон, ще има ли промяна в трансферна политика и така нататък? Ами както вече заявихме, значи ние имаме договори с няколко футболисти, включително и с един чужденец, включен предварителен договор, с Райан Даскалов, с други хора, които, наши футболисти, които ще се връщат. Да, ще има промяна в политиката относно нови договори с евентуални нови договори, особено за чужденци, с доста по-занижени заплати. И като цяло ще искаме да наистина да точно тези хора, които са в момента треньори, да дадат повече време на нашите юноши. Благодаря.